Здравейте, приятели! Спокойно. Здравейте! Съжалявам, че не можахме да качим втора нощ. Не можахме просто. Но сега ще снимам и трета нощ. Дано да не ми се сърдите, че не можахме да качим втора нощ. И да започваме. Дано поне да успеем да качим и трета нощ. Защото... Тук в трета нощ сега става трудно. Още един часа може да ни скочат чудовищата. Всичко е. Кой го е страх? Всичко е възможно мене. Те да страх ли те? Да. И мене. Много. Но от начало още има и страх, но има малко напрежение. Той на трета, на 8 камера изкача ли? Той изкача на 5 или 6 нощ. 4-5-6 се скача. Да. Ма не часа нощ. Да. Нощ. Когато бях на училищата играем, Напрегнатата музика. всички викат, ако аз стоя на място, защото мен не ме беше страх от тези работи. Да, то тогава не беше страшно, ама сигурно се появила нова актуализация. 12 Но часа. сега да не говоря за това. Ето, Фокс се веднага изскочи. 12 часа и пред нас се бъде чудовището. Веднага се появи напрегнатата музичка. Фокс е пред нас. Това е лошо. Музикалното почти трябва да се зарежда. Ужас! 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 Той се ли появяваше на 5-6 ножа? Той се има... Ето го, това е... Как се казва штуве? Чакай. Може ли да? Тази чика. Това е май... Какво беше? Чика две са. Забравял съм ги. Нищо забрали. Майката на чика не знам направо. Вече ме страх и да говоря. Зато са... Това кой е? Фред. Не, какво Кой Фреди беше? Ти къде Фреди ли беше, бе? Голем Фреди е друг. Те е спринт нещо. Ако на един час се изкочиха почти всички. Да. Не всички. Без тези тримата. Гарост. Мъртви сме. Мъртви. Ето го Фокс пред нас. Винаги има надежда. Точно така. 2 часа. Тая смотана чика стои тук. Опа, какво беше това? Ох, май си го това. Леле, то не скачаше на 5 ноже. Никога не това. Верно, че изкачваш. Сигурно това актуализация не е само да разбразни. Сигурно и музикалното, че е нещо не е зареждане. А, не. Фреди. Но това не е обикновено Фреди, но някакъв друг. Има. Това беше балон бойна отляво на мен. Тази страна. Фокси. Лошо. Още 2 часа и тези чудовища. Но то всичко изкачва. Дано да успеем да я минем. Надявай се. Пепи има рожден ден днеска. Ми казах на книга. Оле, който е? Какво е? Фокси. Не, това не беше Фокси. Това е My Sprint Fox. Да, точно така. Или поне те си мисля. Майка, ние сме забрали да се казах някакво чудовище. Когато нека сме играли. Аз Да май... го подгледаме още по-близо на нея. Защо не се мърда? По-добре, че не Балон съм. бой дали е избягал? Бе, де да го знам. Загаси ми много яко. Много. Кое е това? Музикалната пече, музикалната пече. Какво? Да заредим малко музикалната пече. Отзади Пепи Удри. Тук сме тримата ни страх. Не. Чука ни. Не чука зайка. Не ме е страх чак. Не доста. Аз пили съм ги по-много това. Какво да се прави?
Те си подвъртява ли се? Оле, майко! Не, то си можах. Ще я за нож бахме трудното, аз умрях. Много е трудно. Това е много лошо, много Мисля, че се лошо, махне. много лошо, много лошо. Дали се махна, Май ще ме уби. Пред нас няма никой 3 часа. Май ще ни убие, май ще ме убие мен. Пепи ти май твърде рано махна маската, може и да те убие. Да. Колко пъти? Гарост. Няма да ни ме уби. О, не, баба мой. Надежда. Имаме надежда голяма. Опа, кой беше това? Чека? Не, това е спринтчика или как се казваше направо. Не знам. Леле. Ето. Това не е обикновения Фреди. 4 часа имаме ли шанс? Не се знае. Винаги има надежда. Само ако вярваш. Има 2 чертички. Това е много лошо. Има някой пред мене. Не спирам да говоря, защото ме е страх. Просто да спре да викаха от разните. О, леле, майко. Пуснем сме за сега. Това не беше толкова страшно. Тази маска е маската на Фреди. Затова можем да мислят за Фреди. Ще е нож, аз преди като съм играл. Да. Ники преди да игра. Свалям камерата и Голден Фредди. Не, свалям камерите и Голден Фредди пред мен. Да. Това е много удобно. Ужас направо. На 5-та и 6-та камера да има някой. 100% ще има. Ето го балон бой. И само балон. Фокус се приеме, много да рече. 5 часа имаме шанс. Много голям. Е само 10. Олеле. Спокойни сме. Спокойни сме. Спокойни сме. Да стои това. 5 часа. Пепи ще успее. Дали? Леле, бе. Това беше страшно, че? Той винаги е страшен, той е син заек. Той другия е син да е, ама той е тъмно син. Мисля, че се махна. Не, още не дете да разказвате. Давайте. Оле. О, музикалната кутия. Чакай. Много лошо, за да стихни съм музикалната кутия. Не сме се зомби. Да попет дали изкочи. Сега ще го проверя. Не е изкочил. Само балон. Няма ли миним тази 6 да пиде. Трета нощ. Трябваше максимално да заредиш кутията. Yes, бе! Yes, бе! Успяхме. Четвърта. Еми това беше, приятели. Надявам се да ви харесва този клип. Трета нощ и до новия клип. Чао!